Искам сега да пролея моята кръв мъченически за вечна слава на моя велик Господ и Исус Христос, Син Божий, и за вечна слава на Неговата пресвета, пречиста, преблагословенна Майка Божия, винаги Дева, Мария Богородица, Царицата Небесна, и за вечна слава на пречестния животворящ кръст Господен, и за вечна слава на Светата Божествена вяра, и за вечна слава на Светата Христова църква, и за вечна слава на светиите, които са от Царството Божие, и за вечна слава на светиците, които са от Царството Божие, и за вечна слава на светите безплътни същества, които са от Царството Божие, и от вечна любов към моя велик Господ и Исус Христос, Син Божий, и от вечна любов към Неговата пресвета, пречиста, преблагословенна Майка Божия, винаги Дева, Мария Богородица, Царица Небесна, и от вечна любов към пречестния животворящ кръст Господен, и от вечна любов към Светата Божествена вяра, и от вечна любов към Светата Христова църква, и от вечна любов към светиите, които са от Царството Божие, и от вечна любов към светиците, които са от Царството Божие, и от вечна любов към светите безплътни същества, които са от Царството Божие, защото искам с моята телесна смърт да се увеличат славата и благодарността и вярата и надеждата и любовта и обичта и славословието и доверието към моя велик Господ и Исус Христос, Син Божий. Затова с тази свещ, която сега гори пред мен, и с силата на Светото Писание, и с силата на светите икони, които са в цялата Вселена, и с силата на светите кръстни знамения, които са в цялата Вселена, и в името на моя велик Господ и Исус Христос, Син Божий, заклевам вас, Сатана, паднали ангели, бесове, демони, да убиете мене сега така, че моята кръв веднага сега да се пролее тук на това място, където съм сега. Амин. Преблагословен и прославен е моя велик Господ и Исус Христос, Син Божий, всякога, сега и завинаги, и во веки веков. Амин. Докато пред мене гореше тази свещ, която сега гори пред мене, извърших, казах заклинание срещу Сатаната и срещу падналите му ангели и срещу бесовете му и срещу демоните му, което заклинание те не изпълниха, против моята воля не изпълниха. Затова с тази свещ, която сега гори пред мене, моля Тебе, мой велик преблагословен Господи Иисусе Христе, Сине Божий, да благословиш светите мъченици, безсребреници, чудотворци Козма и Дамян Аравийски с такава божествена сила, че светите мъченици, безсребреници, чудотворци Козма и Дамян Аравийски сега и завинаги и во веки веков да мъчат Сатаната и падналите му ангели и бесовете му и демоните му и антихриста му, така както Ти, мой велик преблагословен Господи и Исусе Христе, Сине Божий, можеш да мъчиш Сатаната и падналите му ангели и бесовете му и демоните му и антихриста му. И така сега и завинаги и во веки веков да се увеличат славата и благодарността и вярата и надеждата и любовта и обичта и славословието и доверието към Тебе, мой велик преблагословен Господи и Исусе Христе, Сине Божий, независимо от волята на живите човеци
и независимо от волята на умрелите човеци и против волята на Сатаната и против волята на падналите ангели и против волята на бесовете и против волята на демоните и против волята на Антихриста. Така, както независимо от моята воля и против моята воля, Сатаната и падналите му ангели и бесовете му и демоните му не изпълниха против моята воля, не изпълниха казаното срещу тях от мене заклинание, което заклинание казах, докато пред мен гореше тази свещ, която сега гори пред мене. Но се надявам на Твоята велика божествена милост. Амин.